Добър вечер, уважаеми зрители! Днес сме с моят гост Джонатан Суифт и в негова роля се превъплъщава моят съученик Николай Александров и днес ще ви представим един проект, който е относно часът ни по български език и литература, а именно интервю на известният автор Джонатан Суифт. И в тази роля ще влезе Николай Александров, а аз, Александър Иванов, ще вляза в ролята на интервюиращ. И ще желая да приветствам моя гост, господин Суифт. Добър вечер, господин Суифт. Добър вечер. И сега ще зададем няколко въпроса на господин Суифт относно неговите творения, относно неговото мнение за света. Първият ми въпрос към господин Суифт ще бъде: какво вдъхнови да напишете вашето произведение "Пътешествията на Гулливър"? Исках да създам произведение, което да разкрие семейството в историята на нашето общество. То ми даде възможност да създам народите тяхно огледало и така може би да разоблича слабостите и промените в нашия свят. Втория въпрос, който ще задам на господин Суифт е: какво е мнението относно политическата ситуация в Англия по ваша време? Политиката според мен е като цирк, а политиците като актьори, които го правят само собствена изгода. Не ме интересуват толкова партийните борби, колкото лицемерието на хората. И също така според мен моите театри са начин да покажа истината за хората, колко са лицемерни в това време. Следващият ми въпрос към господин Суифт е: какво е отношението относно човешката природа? Според мен човешката природа е сложна. Не мога да нарека нито изцяло добра, нито изцяло зла. Хората имат потенциал за добро, но много често изпадат в егоизъм и грешки. В моите произведения изобличавам просто недостатъците на обществото, което аз виждам. Последният ми въпрос към господин Суифт е: какво бихте желали да отправите като послание към бъдещите поколения? Не приемат нищо като за чиста монета, винаги задавайте въпроси, бъдете критични, търсете истината, дори когато е много скрита. Също така, само чрез желание за промяна може да се постигне това, което искате. Благодаря ви, че бяхте заедно с нас тази вечер, в която ни гостува авторът Джонатан Суифт. Благодаря също и на господин Суифт. И пожелавам ви лека и спокойна вечер и всичко най-хубаво.